5. Повлегия. Повлегия има дълга и мрачна история, започваща още през римско време, когато островът е използван като карантинна зона за болни от чума. През 14 век, когато черната смърт обхваща Европа, хиляди заразени са доведени тук, за да умрат в изолация. Кости и пепел на жертвите все още се намират под земята, което предава на острова зловеща атмосфера. През 20 век на острова е построена психиатрична болница. Легендата разказва за жестоки експерименти, извършвани от доктори върху пациентите. Една от най-ужасните истории е за главния лекар, който полудял от страданията на пациентите и се хвърлил от камбанарията на болницата. Говори се, че неговия дух все още броди по коридорите на старата болница. Днес Повеглия е напълно изоставен. Въпреки че достъпът до острова е забранен, това не спира смелите изследователи и любителите на паранормалното да се опитват да разкрият неговите тайни. Местните жители отказват да стъпят на него, вярвайки, че островът е прокълнат. Номер 4. Островът на куклите. Това място се намира в южната част на Мексико Сити, в каналите на Хочимилко. Островът е известен със своите стотици кукли, които висят от дървета и постройките, създавайки зловеща и загадъчна атмосфера. Историята започва преди повече от 50 години, когато Дон Хулиан Сантана Барера, местен жител, се премества на острова. Според легендата, един ден той намира тялото на удавено момиче в канала близо до острова. В опит да почете паметта й и да се успокои духа й, Дон Хулиан започва да събира кукли и да ги откачва на дървета и в къщичките на острова. Дон Хулиан вярва, че куклите ще защитят острова от злите духове и ще задоволят духа на момичето. Той продължава да събира кукли повече от 50 години, създавайки един уникален и малко зловещ музей на открито. Някои от куклите са без очи, други са без ръце или крака, което добавя към зловещата атмосфера на мястото. Днес островът е популярна туристическа атракция. Много хора посещават Исла де Лас Монекас, за да се запознаят с легендата и да видят необичайните кукли. Мястото е особено популярно след любителите на паранормалните явления и тези, които търсят нестандартни и загадъчни дестинации. Номер 3. Къщата на Уинчестър. Къщата на Уинчестър е построена от Сара Уинчестър, вдовицата на Уилям Уинчестър, наследник на богатството. След смъртта на своя съпруг и дъщеря, Сара се обръща към медиум, който й казва, че семейството е прокълнато заради всички души, загубили живота си от уинчестърските оръжия. Водена от страха от духовете, Сара започва непрекъснато да разширява своя дом. Строителството започва през 1884 година и продължава без прекъсване до нейната смърт през 1922 година. Сара вярва, че ако спре строителството, ще бъде преследвана от духовете на убитите. Къщата на Уинчестър е известна със своите странни архитектурни решения. В нея има стълбища, които не водят никъде, врати, които се отварят към стени, прозорци на пода и тайни коридори. Тези странности са резултат от непрекъснатото и хаотично строителство, без никакъв окончателен план. Смъртта на Сара през 1922 година слага край на строителството на къщата, която остава недовършена. Днес къщата на Уинчестър е популярна туристическа атракция, привличаща хиляди посетители годишно, които искат да разгледат тази уникална постройка и да научат за нейната мистериозна история. Номер 2. Катакомбите в Париж. Париж, известен с романтичната си атмосфера, емблематичните паметници и богатата културна сцена, крие под своите улици една тъмна и загадъчна мрежа от тунели и стаи, известна като катакомбите на Париж. Тези подземия са дом на останките на милиони парижани и разказват история за смърт и живот, съхранени в камък. Катакомбите са създадени в края на 18 век, когато гробищата на Париж стават пренаселени и започват да представляват здравен риск за града. Решението на този проблем е било амбициозно и малко зловещо преместване на костите на милиони хора в подземните каменоломни.
разположени под града. Тези каменоломни, които са били използвани за добив на варовик още от римско време, са се превърнали в последно място за почивка на много парижани. Катакомбите са обект на множество легенди и истории. Една от най-известните е за изгубения човек, който е влязъл в катакомбите през 1793 година и никога не е намерен. Години по-късно, през 1804 година, при една от експедициите са намерени само останките му, както и част от дневника, в който е описал своите преживявания и страхове. Днес катакомбите на Париж са популярна туристическа атракция, която привлича хиляди посетители всяка година. Разходката из катакомбите е уникално изживяване, което съчетава история, архитектура и мистерия. Въпреки че само малка част от тунелите са отворени, те предоставят незабравим поглед върху една малка известна страна на Париж. Ето и малка част на човек, изгубил се в катакомбите. It's very bizarre. These arrows point in a direction. Occasionally also he stops to photograph roomfuls of bones, which means that he's very, very deep inside the catacombs. So basically he's filming what he's seeing very deep inside the catacombs, other than the point of view shots or pictures of human bones. The catacombs for centuries. So it is possible with these paintings that we may be able to retrace his itinerary to some extent. After about 4, we hear his breathing get louder and louder, as though something was scaring him. He's frightened. Occasionally he stops, perhaps to try to decide which way to run among all the many different corridors. He's running faster and faster and faster, deeper and deeper into the catacombs. And all of a sudden, we hear his breathing get louder and louder, as though something was scaring him. He's frightened. Occasionally he stops, perhaps to try to decide which way to run among all the many different corridors. He's running faster and faster and faster, deeper and deeper into the catacombs. And all of a sudden, this video camera Номер 1. Къщата на Борли ректори. Къщата на Борли ректори е построена през 1862 година от преподобния Хенри Далстън Елис-Бул, който я е ползвал за своя резиденция. Скоро след построяването и започва да се случват необясними явления, странни шумове, призрачни стъпки и дори видения на монахиня, скитаща се в градината. Много от обитателите на къщата, включително и самият преподобен Бул и неговото семейство, докладват за паранормални явления. Един от най-забележителните инциденти е свързан с конска коляска, която се е появила и изчезнала без следа. През 1929 година известният парапсихолог Хари Прайс посещава Борли ректори. Той организира редица експерименти и проучвания, които документират многобройни необясними феномени, включително и летящи предмети, писания на стените и неочаквани звуци. През 1939 година Борли ректори е разрушена от пожар, който изцяло унищожава сградата. Въпреки това, легендите и разказите за призрачни явления продължават да живеят и до днес. Мястото остава обект на интерес за изследователи на паранормалното и любителите на мистериите.